Медицинският университет във Варна отново отвори врати за всички чуждестранни младежи и техните родители, които се интересуват от обучението в него. Посетителите от Германия, Австрия, Испания, Ирландия, Гърция и Кипър бяха посрещнати на входа от настоящи чуждестранни студенти, а след това приветствани от заместник-ректорът по учебната дейност. On behalf of the rector and the entire university management. От името на ректора и цялото ръководство на университета ви поздравявам с добре дошли в Медицинския университет Варна. Самият факт, че сте тук днес и че повечето от вас ще останат и утре за входящите тестове, предполага, че сте направили своя избор, че може би това е точното място за вас да дойдете и да учите медицина или дентална медицина и вероятно да прекарате едни от най-добрите години от студентския си живот. Какво мога да гарантирам като представител на ръководството? Че университетът има добре утвърдени традиции в обучението по медицина в близо 60-годишната си история. Нашите възпитаници намират много добра реализация не само в България, но също във водещи клиники и академични институции навсякъде по света. Надявам се да се видим с повечето от вас на есен, каза още професор Керековска. Настоящи студенти от англоязичното обучение споделиха с гостите какво е да си студент в Медицинския университет и да живееш във Варна. Кандидатите имаха възможност да им зададат своите въпроси за нещата, които ги вълнуват. Гостите разгледаха университета и се запознаха с учебните му бази. Те имаха възможност да надникнат в човешката анатомия с помощта на модерна 3D технология, запознаха се с виртуалната микроскопия, разгледаха една от най-богатите музейни сбирки по анатомия и посетиха библиотеката. Кандидат-студентите бяха поканени в факултета по дентална медицина и разгледаха университетския медико-дентален център, влязоха в фантомните и операционни зали и в сектора за образна диагностика. Те посетиха и факултета по фармация. I think it's really nice. Мисля, че наистина е чудесно, защото ние можем да видим много неща, разхождайки се наоколо, влизайки от стая в стая. И всички хора тук са чудесни. I think it's a nice place to be. Мисля, че е чудесно да си на това място. Всички са дружелюбни, развеждат ни наоколо. Мисля, че е добро място. Дни на отворените врати за кандидатите за англоязично обучение ще има отново на 21 юни и на 26 юли. В момента в университета се обучават студенти от над 45 държави.